пети фестивал на българската книга в Брюксел ще се проведе този уикенд. Български автори ще гостуват в белгийската столица, за да се срещнат с читатели и да раздадат автографи. На фестивала по традиция присъстват и български писатели и поети, които творят в Белгия и в други европейски държави. Какво предстои, ще разберем от Рада Ганкова, програма директор на фестивала на българската книга в Брюксел и преподавател по български език. Здравейте! Здравейте, здравейте! Рада, поздравления за това, че популяризирате българското слово в други държави. Как дойде идеята за фестивал на българската книга в Брюксел? Кога проведахте първия такъв фестивал? Много ви благодаря, че отразявате нашето събитие. Нашето събитие се роди като една много малка идея на група ентусиасти, но в последствие много се разрасна. Първия фестивал се организирахме 2019 година. По време на пандемията имахме доста трудности, не знаехме дали ще продължи да съществува този фестивал. Слава Богу, благодарение на ентусиазма на всички доброволци и на интереса на хората в Белгия и в околните на Белгия страни, които се интересуват от българска литература, този фестивал вече се превърна в една традиция и тази година, този уикенд имаме възможност вече да се насладим на петото издание на този фестивал. Само ентусиазъм и желание, обаче не са достатъчни. Кажете, как финансирате фестивала? Имате ли подкрепата на българското посолство в Белгия? В началото наистина беше ентусиазъм и бих казала на мускули. В началото нямахме подкрепа. Първата година започнахме наистина почти с лични средства. Постепенно обаче започна да става по-лесно. Тази година получаваме финансиране от програмата за подкрепа на асоциациите и на медиите в чужбина. По година на финансиране 2022-2023 година. И също така сегашния посланник на България в Белгия, господин Вончев, много помага, винаги ни подкрепя, помага за разпространението на информация и с каквото може, винаги той оказва помощ, той и съответно служителите в посолството. Кои български автори ще присъстват на фестивала тази година и как избирате кои да поканите? Тази година на гости ни идват Виктория Бешлийска, Момчил Николов, Владимир Зарев, Йордан Славейков, Мария Касимова Мласе. Водещ на всички срещи ще е Кремена Димитрова. И когато избираме авторите, се опитваме те да бъдат много различни като творчество, така че да намерят различните видове публика да си намерят своя автор и нещо, което им е интересно в българската литература. Казахте, че има голям интерес. Какви хора посещават фестивала? Българи, които живеят там, или белгийци преди всичко? Основно българи, но не само. Има и хора, които не са българи, но знаят български или просто се интересуват от българска култура и литература и те посещават фестивала. Хора с най-различни професии, с различни интереси, които не задължително са свързани с българската литература, но просто за тях това е начин да поддържат връзката с езика и с културата. През годините съм виждала много хора, които идват и така да се каже, се запасяват с книги за цяла година, купуват си книги, вземат автографи. Това е много хубаво. Тази година организираме и една анкета за любим български писател извън България. Не знаем още резултатите от тази анкета. Ще ги разберем в деня на фестивала и официално ще ги обявим. Но организирахме тази анкета именно по тази причина, защото има много хора, които питат, искат да знаят повече за българските писатели и ние смятаме, че това е начина българските писатели да се популяризират извън България, защото всички тези хора, които идват на фестивала, стават един вид посланици на нашата литература. Така е, ще бъде интересно да разберем кой е любимият български писател извън България. Вие самата преподавате български език на чужденци. Кажете, какви са вашите ученици? Има ли много белгийци, които искат да учат български и защо го правят?
Ами не са толкова много, но са много ентусиазирани. Много обичат това, което учат, много харесват българските книги. Това са хора, които обикновено се занимават професионално, например с преводи или имат нужда от български език по някакви професионални причини. В повечето случаи това е профила на моите ученици. Какво им разказвате за България? Говорим много за литература, за българска култура, за българска политика. Те знаят много неща. Четем книги също, български книги. Има някои книги, които те имат много интересна гледна точка за това, което ние не можем да видим в собствената си литература и в собствената си култура. Те отстрани я виждат по съвсем различен начин и е много обогатяващо. Може би някой път трябва да ви срещна с някои от моите ученици, за да не преразказвам от трето лице какво мислят те и какво казват те. Но това е общо взето. Разказвам им неща за българска култура и за българска политика. Със сигурност би било интересно и за нашите зрители. От колко време живеете в Белгия и каква е професията ви? Аз живея от повече от 15 години в Белгия и по професия съм преводач. Както стана ясно в хода на разговора, също преподавам български на чужденци. Дойдох тук привлечена от големия, от най-голямата вавилонска кула в света, това е Брюксел, заради цялата идея за многоезичието и възможността да се говорят и практикуват всички езици тук. И като говорим за български книги, в Фламандската библиотека в Брюксел вече има българска секция. Разкажете ни повече. Точно така, в една от фламандските библиотеки в Брюксел има 20 фламандски библиотеки. В една от тези фламандски библиотеки, където има най-голяма българска общност, общината финансира закупуване на български книги. В момента има около 300 заглавия, около 300 български книги, които включват съвременна художествена литература, класическа художествена литература, също малко нехудожествена литература, речници и много детски книги. Това беше идея на самите фламандци, които искаха да подкрепят българската общност в опазването на езика и на културата. Библиотеката съществува от 2018 година. Организирали сме много български събития, литературни и културни. В момента също има изложба на българския художник Гредия Сава в библиотеката. Само от началото на тази година на гости са ни били авторите Здравка Евтимова и Захари Крабашлиев. И периодично мога да кажа, че някъде на 3-4 месеца се организира българско събитие в библиотеката и колекцията започна като много малка колекция от 100 книги, вече са над 300 и предстои закупуването на още книги. И тази библиотека е средище, което събира българите, които искат да пазят връзката с родната си култура. Поздравления отново за това, което правите и успех на фестивала. Благодаря за този разговор. Рада Ганкова, програмен директор на Фестивал на българската книга в Брюксел.